Момчил Петков завоюва шампионска титла на държавно индивидуално първенство по класически шахмат във възрастова група момчета до 12 години. Това не е първата му победа, но е най-високото му постижение до сега. Запознава се с играта, когато баба му му подарява шах за шестия рожден ден. Момчил е от Добрич. Запознах се с шахматните фигури 2012 година. Стана ми интересно и исках да се науча как се играе. Тя, инициативата беше негова, аз тази игра не я познавам от преди това. Момчил искаше да играе шах, разбра за тази игра от подаръка и аз започнах да изучавам тази игра, за да му показвам, но той наистина искаше постоянно да играеме, когато беше свободен. И след месец аз реших да потърся учител, наставник, който да му бъде полезен. Исках да се науча и всяка вечер исках да играя шах. Това е най-голямото постижение на момчил. Конкуренцията беше силна, но успях да се справим. Не се подготвяме за всяка партия. В продължение на всичките състезателни дни нямаше нищо по-важно от съответната партия за момчил, за мен, за майка му. Всичко стоеше на заден план и само при наличие на такава концентрация, воля и предварителна задълбочена подготовка би могло да се получи подобен резултат. Какво представлява една партия шансът? Еми игра. Игра между две армии. Това е някакъв негов път, който върви. На състезания трябва да се ходи, но те не са някаква самоцел за нас. На въпроса как се справя с сложните шахматни задачи, 11-годишният шампион отговаря простичко. Мисля,